Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Горещите събития в Гърция продължават. Какво следва? Коментар на гръцкия журналист Ник Малкуцис. Борсовата сесия у нас ще бъде удължена до 17 часа. Какви ползи ще ни донесе това? Разговор в студиото на Николай Майстер, изпълнителен директор на Интеркапитал Маркетс. Няма да подминем и двойния празник днес. Кое вино е най-подходящо за подарък и колко пари трябва да отделим за него, ще разберете малко по-късно в предаването. Днес получи развитие една новина, която следим в предаването. България спира процедурата за ратификация на спорното международно споразумение за борба с фалшифицирането акта. Това съобщи икономическият министър Трайчо Трайков. Страната ни ще съгласува позицията си с останалите страни, членки на Европейския съюз. Полша, Чехия, Словакия, Германия също са заели изчеквателна позиция. Това увеличава вероятността споразумението да не получи одобрението на Европейския парламент. Акта предизвика вълна от протести в цяла Европа заради опасение, че споразумението ще наруши основни свободи на гражданите. Ако Гърция обяви фалит, това неминуемо ще повлече и Португалия, но други страни от еврозоната едва ли ще бъдат засегнати. Това каза в коментар от Атина гръцкият журналист Ник Малкуцис. Утре в Брюксел ще се проведе среща на финансовите министри от еврозоната, на която се очаква да бъде решено дали Гърция изпълнява условията, за да получи новия транш от европейското финансиране в размер на 130 милиарда евро. Нека сега да видим какви са настроенията в Атина след опустошителните протести през последните няколко дни. Всички видяхме какво се случи в Гърция през последните дни, но какви са очакванията преди предстоящата среща на финансовите министри от еврозоната? Очевидно, последните няколко дни бяха много трудни за Гърция, не само що се отнася до проблемите с протестиращите, които излязоха по улиците на Атина и други градове. Очевидно, ситуацията е много напрегната, неспокойна. Строгите мерки, които правителството предприе, доведоха до доста сериозни политически проблеми в трите политически партии и по-специално в Нова демокрация. Що се отнася до предстоящата среща на финансовите министри от еврозоната, Гърция вече е изпълнила всички изисквания на еврогрупата. Така че решението, което се очаква да бъде взето, ще се отнася до това дали отделни страни от еврозоната ще продължат да осигуряват финансиране за Гърция или ще решат, че ако и позволят да фалира, това ще е по-добрият вариант. Това е въпросът, който стои на дневен ред пред 16-те страни членки на еврозоната. Днес Европейската комисия излезе с така наречения черен списък на държавите с най-уязвими икономики в Европа. Гърция не фигурира в този списък, но всъщност нейната икономика е сред най-засегнатите. Yes, I would imagine so. Clearly the state of the Greek economy is terrible. Няма как да го отречем. Гръцката икономика е в катастрофално състояние. Рецесията тук продължава вече пета година. Безработицата надвишава 20%. Индустриалното производство се свива. Много предприятия са затворени и дори да получим следващия транш на заема от Международния валутен фонд и Европейския съюз, прогнозата, че гръцката икономика ще се свие още тази година, остава. Така че Гърция наистина е в много, много тежко икономическо състояние и според някои сегашните мерки за справяне с кризата всъщност само влошават ситуацията. Знам, че цената, която всички в еврозоната биха платили, ако Гърция я напусне, е много висока, но въпреки това вече има прогнози и залагания, че в рамките на по-малко от месец това може да стане факт. Много е трудно да се каже. Смятам, че ако бъде взето решение Европейския съюз и Международния валутен фонд да ни отпуснат нов заем, може би ще има споразумение по сделката с частните кредитори в петък. В този случай остава отворен въпросът колко от кредиторите ще вземат участие в урязването на дълга. Ако кредиторите бъдат насила накарани да участват в урязването, това означава, че ще бъде провъзгласен технически фалит. Ако те все пак се съгласят да участват, това означава, че Гърция ще успее да погаси облигациите си от 14,5 милиона евро, чието падеж изтича през март.
И тук отново се връщаме до това дали Гърция ще успее да покрие изискванията, които Европейският съюз и Международния валутен фонд са поставили пред нея и които тя трябва да изпълнява всеки месец, за да може да получи финансиране. И това ще бъде най-трудната част – да бъдат направени и структурните реформи, които Европейският съюз и Международния валутен фонд настояват да бъдат проведени. Трябва също да бъдат покрити и определени фискални критерии. В същото време обаче структурните реформи и икономическите реформи зависят от политическата ситуация в страната, а тя е доста нестабилна в момента. Политическата ситуация в Гърция в момента е нож с две остриета. Коалиционният баланс в правителството беше нарушен. От три партии в момента в него останаха само две. И това правителство ще трябва да се задържи на власт поне до април, когато ще се проведат новите парламентарни избори. И след всичко, което се очаква да се случи, новият транш на заем от Европейския съюз и Международния валутен фонд, урязването на дълга, изплащането на облигациите през март, през април Гърция ще е изправена пред избори. И основният въпрос в случая е какво ще се случи след тези избори. А ще се промени ли всъщност нещо след изборите? Изборите ще се проведат през април по всяка вероятност още в самото начало на месеца, може би на 8 или някъде около тази дата. Вчера правителството потвърди, че изборите ще бъдат през април, но това ще стане при условие, че до този момент всичко се развива по план. Въпросът е какъв ще бъде резултатът от провеждането на тези избори. При всички случаи ни чака ново коалиционно правителство, вероятно в него отново ще участват двете по-големи партии – ПАСОК и Нова демокрация. Но не се знае дали те ще успеят да получат достатъчно места в парламента, защото ако не успеят, ще се наложи да се коалират с още една партия и това може да се окаже проблем, защото никоя от другите партии не подкрепя приетия вече спасителен план. Така че в момента се движим по една доста несигурна плоскост. А всъщност има ли накъде да се влошава ситуацията в страната? Според мен със сигурност ще се влоши, поне що се отнася до икономическата ситуация. Икономиката отново ще се свие, рецесията ще се задълбочи и това ще увеличи още повече безработицата, ще накара още повече предприятия да спрат работа. А това от своя страна ще увеличи натиска върху гръцкото общество. Политически план, малко по малко картината започва да се изчиства, но това се случва много бавно. Политическите партии ще трябва да започнат да гледат на ситуацията по-реалистично. Може би ще се наложи отново да се коалират след идващите избори. Но това, което със сигурност е ясно, че Гърция е в надпревара с времето, ако иска да избегне неконтролирания фалит и да бъде принудена да напусне еврозоната. Необходимо е да се действа бързо и в този смисъл най-важната задача ще е да се движим достатъчно бързо, ако искаме да останем в еврозоната и да избегнем фалита. Ти е ни риск от вас видиш проблемите на Гърция да се разпространят и в други страни? Смятам, че ако Гърция обяви фалит, ще се стовари огромен натиск върху Португалия и ще възникне въпросът дали тя няма да последва Гърция. Но ако съдим по реакцията на Европейската централна банка през последните месеци, останалите държави са успели по някакъв начин да изградят един вид предпазна стена и в никакъв случай няма да се допусне кризата да се разпространи към Италия, защото ако италианската икономика се срине, това ще има глобални последици. Така че смятам, че ако Гърция обяви фалит, за Португалия ще е много трудно да не тръгне по нейния път, но тогава Германия и останалите държави от еврозоната ще се намесят решително, така че да не бъдат засегнати още страни. Сега за Гърция и отражението и у нас, както и за промените на българска фондова борса, ще си говорим с изпълнителния директор на Intercapital Markets Николай Майстер. Здравейте, господин Майстер. Здравейте. Каквото и да се каже за Гърция е предпоследно, там напрежението расте. Пожарът, който обхваща Гърция, отразява ли се по някакъв начин България? Аз мисля, че ситуацията в Гърция все по-малко се отразява на финансовите пазари, защото горе-долу на всеки 3 месеца се случва едно и също. Преди всеки нов транш,
който трябва да се отпусне на Гърция. Идват едни хора от АМФ, водят преговори, изискват неща от правителството, хората са на улицата. И Гърция заема, нали, челните места в новините. Пазарите малко или много свикнаха. Българският пазар специално, може би защото ние този мач сме го гледали от първи ред не толкова много отдавна, преди само 15-ти на години ние бяхме в тяхната ситуация. Затова не се влияем толкова много от краткосрочните или от ежедневните, да кажем, новини за Гърция. Чухме прогнози за влошаване на гръцката икономика от Ник Малкуцис. Влошаването на гръцката икономика може ли да се отрази по някакъв начин на нашата икономика? Най-вероятно може. Българската икономика е доста интегрирана с икономиките на останалите европейски страни, особено с тази на Гърция. Аз влияние виждам средносрочно от по-силна конкуренция, да кажем, от туристическия сектор или от някои производства в Гърция дори, които най-вероятно ще трябва да станат конкурентни, да започнат да се конкурират и с български хотелиери или производители. Но чисто краткосрочно не виждам някакъв, дори да стане голяма катастрофа в Гърция, не виждам нещо, което вече да не е интегрирано в очакванията на българските банки или на българските предприятия или физически лица. Стана ясно, че Европейската комисия изготвила доклад за макроикономическите дисбаланси на страните в Европейския съюз. Има черен и сив списък. В черния са най-уязвимите държави. Там попадат Италия, Испания, Кипър. В сивия списък попада България заедно с Великобритания, Белгия, Словения и Франция. Гърция няма, тъй като тя е в стабилизационна програма. Тези ранни предупреждения за дисбаланси ще имат ли нужния ефект според вас? Аз мисля, че всички дисбаланси трябва да им се обръща внимание и да се търсят причините за тези дисбаланси. България най-вероятно е попаднала в този списък заради относително големия търговски дефицит все още и многото плащания, зависимостта на българските макроданни от плащанията от чужбина. Това не вярвам да се дължи на някакви структурни проблеми в България. В периода до 2007 година българите харчиха много. Имаше много чужди инвестиции, а пък ние купувахме много чужди стоки. Стоки от чужбина, затова имахме голям търговски дефицит. Сега е гордо обратната ситуация, много свито потребление, което кара българите да консумират много малко стоки от чужбина. Пък българските производители са конкурентни, изнасят все повече и повече. Аз не мисля, че причините, поради които България е попаднала в този списък, са алармиращи. А от друга страна, най-накрая сме в един списък с Великобритания и Франция. Днес рейтингова агенция Moody's намали рейтинга на 6 страни от еврозоната. Как и случващото се, като допълним и това, което се случва в Гърция, отразява ли се върху търговията на българска фондова борса? Това... Взимат ли го предвид българските инвеститори? Видяхме, че днес борсата е на червено. Днес е на червено, но едва ли е точно поради тези причини. Пак ще кажа, търговията на българската борса е доста малко активна последните 2-3 години и не реагира ежедневно или на минутата на някакви новини, случващи се в чужбина. Понижаването на рейтингите на няколко държави в Европа несъмнено повишава, понижава апетита за риск у инвеститорите и те търсят по-сигурни места, където да влагат парите си, което несъмнено влияе негативно на желанието на хората да инвестират в България, която все още е разглеждана като рискова дестинация за инвестициите. Не стана ясно, че българска фондова борса ще удължи търговската сесия до 17 часа. Тази идея съществува доста време, но сега вече е факт. Всъщност, с какво ще се промени търговията? Търговията сама по себе си няма да се промени, а това, че може да търгуваме по-дълго, е плюс. Няма това само по себе си да доведе до много по-голяма активност, но е един малък, но все пак фактор, който ще повлияе. Ще станем ли по-видими за чуждестранните инвеститори по този начин?
Много от решенията, които се взимат, свързани с българския пазар, използват този аргумент. Да станем по-видими. Ако си спомняте, когато въвеждахме Ксетра, се казваше, че то се прави, за да станем по-видими. Както въведахме насам, сме доста невидими на тема, особено ако гледа човек оборота на борсата или пазарната капитализация. Пак казвам, не вярвам, мисля, че това е добро решение, но не вярвам, че това, този аргумент за нашата видимост е много релевантен случай. Преди време се пак имаше дискусия дали да бъде удължено времето на търговската сесия и тогава по-голяма част от борсовите участници не одобриха тази идея. Какви бяха причините за това? Аз едната причина, която съм чул напоследък, е, че оборот така и така няма или активност и търговия така и така няма, защо да удължаваме сесията. Но често казвам, това не ми се струва да е валиден аргумент. По тази логика нека направим сесия само в сряда от 12 до 1, останалото време да си почиваме ние брокерите. Удължаването на сесията, пак казвам, няма само по себе си да доведе до по-голяма търговия, но със сигурност ще спомогне. Друго относително важно нещо. Хората си мислят, че БФБ е един вид монопол. Ако има търговия, тя задължително се случва на БФБ. А това не е така. От 2007 година насам Европейския съюз въведе ни правила, които направиха така, че вече няма монопол. Българска фондова борса няма монопол при търговия с български книжа. Ние като членове на борсата от 2007 насам сме свободни да сключваме сделки извън борсово или на други борси. Това решение на борсата показва, че те най-накрая са осъзнали, ръководството на борсата, сегашното ръководство, осъзнало тази фундаментална промяна за борсата, че тя вече е в конкурентна среда, има да се конкурира за бизнеса, за търговията на клиентите. Не е работа на борсата да стимулира търговията изобщо. Работа на ръководството на борсата е да е сигурно, че ако ние с вас сме решили да търгуваме, да го направим на пода на борсата, а не във Варшава или извън борсово, което сме свободни да правим сега. Като споменахте Варшава, вие сте член на Варшавската борса. Преди седмици имахме интервю с изпълнителния директор на Варшавската фондова борса и там казаха, че с удължаването на търговската сесия е допринесло за увеличаване на оборота. Определено. Аз го чух същото миналата седмица, когато във Варшава, на Варшавската фондова борса връчваха наградите за най-добри брокери за миналата година. Това е така и ние може само да взимаме пример от пазар като Варшава. Той, разбира се, е много по-голям, много по-активен. Но също време една от причините за това е, че ръководството на тамошната борса, въпреки че и тя е държавна, ръководството води последователна политика от може би 10 години насам, да привлича емитенти, да прави така, че на брокерите да им е по-лесно да сключват сделки на пода на тази борса. И така дори акции на компании като Unicredit, да речеме, са търгувани и във Варшава, а не само в Милано. Има вече три български дружества, които се търгуват на пода на Варшавската борса. И често казано, моето виждане е, че едно от средносрочните развития е един ден в Източна Европа да има две основни борси, Варшава и Виена, и всички други да сме някакъв вид сателити на тези борси, което няма нищо лошо. Накрая към Варшава или към Виена ще коним ние? Няма представа, но честно казано, днес, ако акционер на или двама инвеститори, които искат да изтъргуват акции ICPD, Eurohold или SoFarma, много по-ефтино им е и много по-лесно им е да го направят на Варшавската борса, отколкото на българската. Особено ако е след 1.40, извинявайте, когато българската борса е затворена. Така че това удължаване на сесията е една малка стъпка в посока на привличане на повече бизнес към българската борса. Днес се разговарях с доста брокери, участници на пазара, които наистина бяха притеснени от това, че няма обедна почивка и наистина искаха в рамките на това удължено работно време да имат обедна почивка. Също така споменаха, че когато има един брокер, нали, посредник ще трябва да си найме на работа и друг брокер, за да застъпи в това време, което пък са повишени разходи и така нататък. Това аргумент ли е?
Най-вероятно за някои хора е аргумент. Аз мога да кажа от първа ръка в управляване от мен посредник. Аз съм и брокер и изпълнявам, въвеждам поръчки, изпълнявам сделките на борсата. Не ми пречи и честно да ви кажа, в момента въвеждам поръчки на българската фондова борса, на варшавската, която работи от 10 часа наше време до 6 часа наше време. И въвеждаме поръчки за клиенти на много други борси, включително понякога до 11 часа вечерта, за клиенти, които искат да търгуват американски акции. Въпрос на лична организация, на организация на самия посредник. Накрая, ако трябва да се наймат двама души, които да въвеждат поръчки, ми ще трябва. Защото алтернативата е клиентите да подават поръчки на мен до обяд, а след обяд, когато моя брокер или аз сме излезли в почивка, да подават поръчки на друг инвестиционен посредник или на друга борса. Аз със сигурност не искам да е на друг посредник. Така че ще създам организация такава, че ние да можем да приемем и да предадем поръчки до борсата по всяко време, което тя търгува. Много ви благодаря за този коментар. Както обещахме в началото, няма да подминем двойния празник днес, Трифон за Резан и Деня на влюбените. Едно нещо свързва двата празника безусловно и това е хубавото вино. Според търговците обаче, през последния месец българите са купували по-малко вино, но не заради кризата, а заради студеното време. Надеждите на хората от бранша са да има повече продажби през февруари, който традиционно е смятан за месец на виното. През празничните дни много от нас ще посегнат към виното и като подарък за близък човек или делови партньор. Какво питие да подберем и само цената ли определяща при избора на вино за подарък, вижте в следващия репортаж. Миналата година частен колекционер в Лондон купи най-скъпата бутилка бяло вино в света, Шато Дикем на 200 години на цена 75 000 британски паунда. За да зарадвате някого с хубава бутилка вино, обаче не е задължително да отделите огромна сума. Защото, както и с другите подаръци, високата цена не винаги е гаранция, че той ще бъде истински оценен. Доказателство за това е една история, която пианистът Артур Рубинштайн обичал да разказва. Поред нея ценител на виното поканил композитора Йоханес Брамс на вечеря, извадил от избата си бутилка вино и казал на гостите си: «Ето това вино е моят Брамс сред вината». Брамс обаче погледнал прашната бутилка от лежало вино и отговорил: «По-добре ми налейте от вашия Бетовен». Подобна ситуация може да изпаднете и днес, ако решите да изненадате с бутилка вино свой близък или делови партньор, но той не хареса избрания от вас подарък. За да не се стигне до недоразумения, специалистите съветват внимателно да изберете виното, което смятате да подарите. Хубаво е, когато подхождате така, когато посягате към виното да го подарите на някой, да помислите на кой искате да го подарите. Дали е на жена, дали е на мъж, ако все пак познавате този човек и познавате неговите предпочитания, хубаво да се съобразите с тях, не с вашите. Аз обичам червено вино, задължително подарявам червено. Ако подарявате на дама, е хубаво да бъде розе или бяло или пенливо. Ако е на мъж, тогава винаги предпочитанието към червено е в общи линии добре дошло. За да подберем точното вино, е най-добре да се консултираме с познавач, който да ни препоръча качествено вино, което да се вмести в бюджета на подаряващия. Естествено, трябва да се обръзите с вашия бюджет, защото може да искате да подарите най-скъпата бутилка на президента, но вие трябва да я платите от вашия джоб, така че това е водещо и според мен не бива да се срамувате да го споделите с продавач-консултанта, когато отивате. Така според специалистите цената е водещ, но не е основен фактор при определянето на виното за подарък. Според мен наистина цената не е водеща, защото аз предпочитам да дам подарък на човек, който той наистина ще хареса, ще оцени. Няма значение колко е скъп, ако той не е подходящ за него, той няма да го използва. Това важи и за виното. По-добре е все пак човека, на който го подарите, да го изпие с вас, но все пак да пие и той. Не просто да отвори и да почерпи някой с нея. Според експертите, вместо с традиционното бяло или червено вино, за празника може да експериментирате, като подарите розе, което вече се налага като предпочитано за консумация у нас. А решите ли да подарите пенливо вино,
то може да не е задължително френско шампанско. Шампанско е традиционната напитка, която се произвежда във Франция, в Шампан. Оттам нататък всичко друго извън на този регион е пенливо вино и сами може да погледнете във всеки един винен магазин, както и при нас, разбира се, че има много напитки, които вече идват и от Нова Зеландия пенливи. Има доста голямо разнообразие на пенливи вина от Италия, просеко, кавата. Като цяло наистина доста се залага и този щанд се разширява, защото наистина консумацията и търсенето се увеличава. Честит празник на всички, които празнуват. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook страницата или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Пожелаваме ви много печеливши инвестиционни решения. Останете с телевизия България On Air.